на щанда на изложението Бата Агро 2024 година. За пореден път така сме с много атрактивна визия, като имаме няколко основни акцента от Massey Ferguson, които са най-вече посветени на 10 годишния юбилей на сътрудничество между Varex и Massey Ferguson за дистрибуция на продуктите в България. Минаха така 10 години много неусетно, изпълнени с динамика на процесите, като сме много горди, че всъщност основният ни, централният ни експонат е и новия флагмански модел на групата на Massey Ferguson, който беше показан ноември месец миналата година за първи път в Хановер на Агритехника. А именно модел 9S425, който всъщност надгражда познатата серия 8700S с много висок имидж така, на пазара в страната през последните 6-7 години, който нали, беше постигнат и се явява така логичен завършек на обновяването на моделите през последните 4-5 години. 2021 започна с 8S, после 5S, 6S, 7S и миналата година, реално нали, тази за България, излизаме с тази нова серия. Тя реално ще бъде пусната на пазара за продажба някъде в края на тази година, като нали, очакваме реализацията да настъпи 2025 година. Друг е въпросът, че и в момента има доста запитвания за трактори 9S. Те като цяло съчетават същата конфигурация от двигател 8.4 AccuPower, комбинация с безстепенна Dynavit и трансмисия, обаче максималната мощност е увеличена с 25 коня. Вредните емисии са редуцирани още повече. На практика разхода на гориво е намален също с около 10%. Така че са подобрени характеристиките в това отношение. И освен това има изцяло нов дигитален пакет, който е за прецизно земеделие. Всичките характеристики са с точна навигация, отклонение до 2 см, с трансфер на данни, с геолокация, с секционен контрол и контрол на нормата на прилагане на торове препарати. Всичките тия характеристики са автоматизирани и дигитализирани за работа с прецизни инвентари, каквито всъщност нали, в момента в Европейския съюз много сериозно се промотират и субсидират съответно. На практика цялата сервизна диагностика може да се прави също дистанционно, директно през сървърите на производителя, като в реално време всяка една машина от популацията, фабриката има достъп до нея и може да сверява данни, показатели и така нататък, така че да дава директни предписания за това какво трябва да се направи от нашите сервизни екипи, така защото тя да се държи в перфектно състояние при клиентите. Покрай обявяването на този joint venture между Акко и Тримбъл, което буквално тук преди дни се случи, в момента тече много сериозен процес по интегриране на технологичните решения между двете нали, корпорации под марката PTX, която също ще бъде част от концерна. Този PTX всъщност е новия стадий, новия етап от технологични дигитални решения, на които ние ще станем свидетели, съответно ще придобием като права и възможности. Като очевидно, посоката върви към внедряване на така наречена автономност, не просто автономност, до степен на изкуствен интелект в технологиите на земеделските машини, което пък има за цел отново да оптимизира тяхното представяне и да изолира чисто човешкия фактор, който толкова става вече оскъден в земеделския процес не само в България, но и в Европа. Другият акцент, който искам да спомена е самоходната пръскачка Grim. С Grim работиме вече 5-6 години, като модел серия 9 Maxi беше традиционно предлагания на пазара. Тази година надграждаме това предлагане с новата серия 10 Maxi, която е 4500 литра, 225 коня Iveco двигател и 36 метра алуминиеви криле. Това е лека конструкция на пръскачка. По принцип Grim са в този сегмент позиционирани по средата на продуктовото предлагане. Въобще опита ни е ние да сме на пазара с машини, които са в най-доброто съотношение цена-качество, защото разбираме, че и най-хубавите машини трябва да бъдат достъпни за по-широк фермер.
по-широк кръг ферми. По този начин така имаме възможност да говорим и с по-малки, и с средни по размер производители, така че тия технологии да могат да бъдат по-масово внедрени в по-широк кръг земеделски стопанства и да се постига желания ефект. Не на последно място е технологията на Clayden OptiTill. Един проект, който работим вече 4-5 година, заедно с колегите от Великобритания. Те разшириха в известен смисъл гамата от сеялки, които предлагат. Тук реално имаме трите машини, които съставляват основната технологична линия. Именно сеялка 3-метрова Evolution, която беше показана миналата година. С нея направихме няколко тестови сеидби на 10 локации в страната, които в момента ги наблюдаваме много внимателно, да видим как се представят, защото там ефекта, който се преследва, се изразява най-вече в способността да се произвеждат добиви, еквиваленти на конвенционалните почвени обработки, при почти 5 пъти по-ниски разходи, свързани с почвените обработки, свързани с Clayden, така също съхраняване на влагата и подобряване на почвената структура в един период от 2-3 години във времето. Тук, между другото, има и една машина, която е уникална, един лек култиватор, който е TerraStar, 6 метра и 30 см, който в определени стопанства се използва адски универсално. С по 10 и повече машини се работи при много комплексни условия, и по-влажни, и по-сухи. Така че това е машина, която е извън самата технология и тук нашите фермери си я прилагат по тяхно усмотрение, което ние се радваме, че има такъв продукт, който е универсален на практика. А третата е иглена брана. Тя има за цел основно да третира растителен остатък, който растителен остатък е основно след жътва на есенници. Но това е част от компонента, свързан с съхраняване на влагата в повърхностния слой. Когато има растителен остатък, който е оставен на полето, той го задържа в най-горещите месеци и съответно по този начин можем да влеземе за директна сеитба с сеялките.